Обратно в студиото на Акценти, където вече съм в компанията на Йордан Миронски и Костас Анастасио. И двамата ги приветствам с добре дошли. Добър вечер, господа. Здравейте. С вас ще си говорим за приключилия вчера фотопленер на Карандила. Няма да скрия, че тази тема, тъй като е свързана с фотографията, ми е особено приятна и така доста въпроси напират у мен, които искам да ви задам. И изобщо тема, по която съм убедена, че ще се получи един интересен разговор. Нашата телевизия в петък, и към вас, уважаеми зрители, се обръщам, излъчи репортаж, в който анонсирахме за провеждането на този фотопленер. Така че би трябвало, както се казва, редовните ни зрители да знаят за него. А сега вие вече ни разкажете какви са вашите впечатления, очакванията ви оправдаха ли се и защо какво се случи там. И докато вие говорите, ще имаме възможност да видим и кадри. Първоначално, още когато се породи идеята, бяхме, честно казано, леко скептично настроени, но в последния момент се оказа, че желаящите са доста повече от тези, които ни очаквахме. А скептицизма откъде идваше? Скептицизма идваше от там, че просто фотографията, колкото е позната, е толкова е непозната и много хора, мислейки си, че държат фотоапарат в ръка, правят наистина хубави снимки, но се оказва, че мен това определение, тази мисъл, да си призная, много ми хареса, защото ако някога имаше, примерно в страната или в Сливен или в света, няколко определени имена, за които се знаеше, че умеят да боравят с фотоапарата и може да им се разчита за направата на снимки, какъвто и да било повод, днес действително, благодарение, не знам дали само на вече модерната техника, с която достигна и до нас, всеки един, който хване фотоапарат, твърди, че може да прави снимки. Това действително ли е така? И е така, и не е така, защото съвременната техника толкова много напредна, че един малък фотоапарат, който ние наричаме сапонерка, в интерес на истината може да прави много хубави снимки, но друго е нещото, което прави снимката, не самия фотоапарат. Хубавата снимка я прави човека, който стои зад апарата. И ние на шега го наричаме ЗАУ, което означава зад апаратно устройство. Което е главният фактор за да се получи една красива и хубава снимка, вече погледната на екрана на монитора или на телевизора. Зависи. Може би Костас Анастасио ще каже. Включвайте се съвсем спонтанно в разговора. С по-голяма практика от мен. Това е да. Освен за ауто. Професионален, журналист дългогодишен с много точен нюх. Освен за ауто, за което всички обичат да говорят, така наречено зад апаратно устройство, има и едно понятие, което се нарича любов. Значи, ако ти обичаш занаята си и това, което правиш, неминуемо ще го направиш хубаво. Трябва да обичаш това, което правиш. И големият майстор се познава по това, че си обича работата. Онези фотографии, които не превръщат фотографията в чиста проба печелене на пари, а го правят от любов, Богу правят по-хубави снимки. Аз за теб с ръка на сърцето мога да кажа, че за теб тази любов е присъща. И кажи ми сега, според теб, много ли са тези фотографии в Сливен, които наистина правят снимки и фотографират с любов? Да, фотографите са доста. Тези, които снимат с любов, са по-малко. Аз за тях питах. За другите, че са доста, се знае. Истината е, че се познаваме. Нали? Когато една общност намира съмишленици, ги намира така от детайл, от нещо малко, от нещо, което не е доизказано. В тези недоизказани реплики се намираме. Както се казва, отдалеч се помири. Точно така, да. Ще се познаем. Като видим, като сме заедно. Та сега, кои се събрахте на Карандила този уикенд? Всички онези доста или сред тях имаше и онези с любов? Така, на пленера, тъй като ние го обявихме общо за всички, мога да кажа смело, че 99% от членовете на клуба участваха в самия пленер. Имаше и хора, които не са членове на клуба, в което ги приветствам, че се престрашиха. Говорим за фотоарт клуб Сливен, който съществува близо вече 6 години. Може би някои са го виждали като
изяви по центъра на града по време на празника на града на Димитровден. За съжаление, май само тогава или предимно тогава. Не само тогава. Ние сме участвали, т.е. правили сме и други изложби, но просто са на такива места, които не са чак толкова видими за обществеността. Не са на главната улица, както нали, това е на празника на града. Правили сме голяма изложба, например, в фоайето на театъра, която беше една от, може би, най-красивите и доста добре подредена. Също така в фоайето на Кукления театър. Самия фотоарт клуб участва и в други изложби, които не са на територията на града, най-често в Бургас. Имаме и други по-малки изяви, но в Бургас най-често, защото Бургаския фотоклуб имаме близки... допирни точки някакви с тях. Просто сме наблизо и имаме доста познати, които също обичат да идват често в Сливен. Дори има идея септември месец да се направи един, може би, съвместен фотопленер с Бургаска фотографска общност, така се казва на тяхния клуб. И може би това ще съвпадне, т.е. ще бъде малко преди празника на града, за да могат и снимките, които ще бъдат направени там. Да, малко преди празника на града, когато всъщност ще бъдат изложени снимките, които направихте сега събота и неделя. Те също ще участват в тази изложба, но говоря за тези, които ще направим на следващия пленер, ако дай Боже се състои, защото ако времето не предразполага, просто не е безмислено да го правим. Ако вали някой сериозен дъжд и времето е много лошо, макар че за фотографията няма лошо време. Да, винаги, дъждът може да е... Да, винаги времето е подходящо. Абсолютно, ясно. Въпреки, че всички знаят, че нали, когато вали дъжд, времето не е хубаво или когато е облачно. Напротив, тогава стават пък много по-красиви неща. Много красиви неща стават тогава. Кажете сега какви красиви неща запечатахте. То вече не върви, да казвам, на фотолента. Събота и неделя. Защото имаше добре, това е много интересно. Класика жанр. Да, абсолютно. Кажете сега. Коста да каже. Аз като член на журито искам да кажа, че видяхме доста неща. За съжаление не можахме да видим снимки на лента. Така някои неща куцаха като организация на този първи пленер, които смятам, че в бъдеще ще ги преодолеем. Така по отношение на предаването на снимките, така и тези, които нямаха възможност на време да изкарат и копието, да донесат копието, защото нали, в статута бяхме казали, че искаме файлове, пък някои нямаха време да ги сканират и т.н., за което съжаляваме, защото така ще да бъде един нов нюанс в тези цифрови времена, някой да ти извади аналогова снимка, което никак не е малко. Но общо впечатлението беше на всички членове на журито, за което предполагам, че утре Светлозара Курдова, нашия доен на сливенската фотография, ще говори утре на брифинга на кмета. А тя е председател на журито? Председател на журито е Цончо Балканджиев, който е голям пейзажист от Националната фотографска академия. Но общо взето всички членове на журито бяхме единодушни в това, че за мое съжаление, да ме извиняваш, но по-малките бяха по-гъвкави. Значи малките са като че ли необременени. По-малките, да разбираме, по-младите участници. Значи, имаше и участници и така и ги разделихме в категорията при оценяването деца до 16 годишна възраст и така се каже възрастни, 18+. И какво е обяснението? Нашето обяснение е, че най-вероятно... нашето обяснение е най-вероятно, че... От видеоклиповете, които сме подготвили, там наистина се вижда доста такива млади участници в този фотопленер. Нашето обяснение е, че най-вероятно не са толкова обременени тези деца. Не, може би, защото те са по-в крак с модата и нещата, които са около нас, докато ние вече айде да не кажа толкова възрастни, но фотографите с Господа, един такъв въпрос. Каква е модата в днешната фотография? Моди винаги има. Аз искам тук да кажа, че за мен това е едно ново поколение. Значи говорим за една визуална култура, която няма нищо общо с това, което ние знаем, което вие знаете, дори което ти знаеш. Тези деца вече растат с телевизии, с клипове, с... Това е една съвсем друга Това дава отражение на техния поглед. Да, разбира се. Ние с него, например, аз съм започнал 1984 година да се занимавам с фотография. Съм започнал от А и от Б, от черно-бяла фотография, с
ръчно проявяване, ръчно копиране, абсолютно всичко. От до. Докато сега младежите започват от един по-горен етап, т.е. те вече започват с цифрова фотография и там нещата са от една страна по-лесни, защото виждаш веднага какъв е резултата, но от друга страна по-трудни, защото започваш едно стъпало по-нагоре, без да се стъпал на първото. Т.е. прескачаш някои етапи от самата фотография, защото... Аз правилно ли разбрах, че имаме гости по тази тема? Не съм разбрала. Добре, продължаваме с вас разговора. В този ред на мисли, нали, когато говоря за това прескачане на едното стъпало, точно това стъпало е връзката между изкуството, т.е. между изобразителното изкуство, да кажем и фотографията, защото правейки една фотография на лента, ти предварително мислиш доста повече какъв резултат ще получиш, докато снимайки на цифров фотоапарат, ти вече мислиш върху това, което си направил, как да направиш следващото по-добро. Как да го правиш. Да. Като говорим за АБ в фотографията, ми се струва точно подходящ момента да отправя този въпрос към Костас. Ти преподаваш фотография на ученици от Сливен в рамките на проект Успех. Да. Какво им казваш при първата си среща с тях в първия учебен час? Какво е именно това АБ в фотографията за Колкото и странно да звучи, казвам им това, което са казвали на мен. Много хора мислят, че фотографията е да си купиш една сапонерка, да се съблечеш по бански или по монокини, да застанеш пред огледалото, цък и се качваш във Фейсбук. Не е това фотографията. Фотографията е това, което си помислил преди да направиш това цък. Ама то, между другото, точно това трябва да се казва на днешното поколение, да. И когато миналата година започнах за първи път този курс по обучение, още не бях 100% чист откъде трябва да започна. Мислех, че важното е да ги хвана с нещо интересно, любопитно. Не, втората година, когато започнах с това, че това е композиция, че това се казва диагонал, че има линейна характеристика една снимка, има въздушна характеристика. Децата почнаха веднага да търсят такива елементи, да правят такива снимки и да усвояват А и Б. В снимката има композиция. Извинявай, братко, във вашите снимки днеска като жури побеснях. Имаше хора, които дадаха снимки, обработени в Photoshop. Мръдни го малко, увеличи го, направи една малка друга отсечка. Каквото в апарата си видял, след това в Photoshop или като тръгнеш да го обработиш, виж детайла, дигни малко, направи тази теория отсечка. В никакъв случай не тежи и не бива да се спестява на днешните младежи. Не, напротив, аз непрекъснато на моите Фейсбук приятели, сигурно им досаждам вече с това, отсечката, непрекъснато им говоря. Снимката може да бъде и една част от нея да бъде брилянтно съдържание да има. И ето, оказва се, че това са едни вечни правила в фотографията, които според мен не зависят от никаква мода. Трябва да се учат. Нали? Няма значение какво гледа днес младото поколение, че било заобиколено от телевизия, от видеоигри, от не знам какво. Ако искаш да се занимаваш с фотография, очевидно това е закон, който трябва да спазваш. Да, така е. И понеже говорим за деца и за ученици, аз искам да ви кажа, че в моя курс го забелязвам това, че по-малките деца, говоря за деца 8 клас, даже 12 клас вече са големи. Малките деца 7-8 клас са по-схватливи, по-подават и по-искат да учат като че ли. И говорим за това, за тая история в строителната гимназия. Ще ви оставя една флашка, на която има една презентация на 5 участника от нашето училище. Намерете време, предполагам, че ще се намери в телевизията, да го покажете на зрителите, да видят с какво се занимават тия деца и за какво точно говорим. Да, благодарим. Действително ще намерим време. Сега, отново, ако трябва да се върнем на фотопленера, каква е целта на подобен род събития? Едва ли е просто да се съберете там всички фотографи, професионалисти и любители и да правите снимки? Оттам нататък, не знам дали да кажеш съм убедена или ми се ще да вярвам, би трябвало да има някаква по-дълбока задача. Един фотопленер
реално е едно мерило на това, което можем, това, което сме постигнали и това, което трябва да научим. Въпреки че наистина на този фотопленер не мога да кажа аз, че нали, има много добри фотографии. Има добри, но не са много. А можем ли да говорим за някакви открития на този фотопленер? Открития като личности или като... Като личности по-скоро, защото... Да. Както казва Костас, наистина, младите хора наистина показаха нещо много по-добро, от което показаха по-старите фотографии. И там има млади хора, които наистина заслужават да бъдат и наградени, и да продължат да работят в тази сфера. А всъщност утре, когато ще бъдат оповестени по време на пресконференцията на общинското ръководство имената на тези наградени, там на какъв е принципа? Награждават само членовете на комисията или има примерно публика няма, но някаква си ваша селекция вътрешна? Имаше един награден фонд, в който бяхме предвидели първа, втора, трета награда и 2 поощрителни награди. И повече за наградите няма да говоря. Раздадахме ги успешно. Но това си е решение на журито. На журито, да. И утре общината на брифинга си кмета ще ги каже тези неща. В крайна сметка те са донори, те имат пълното право това да направят. А ние решихме тези наградените снимки да бъдат качени на тази изложба, която така замислихме есента да направим. И тук се възползвам от тази възможност, който го види и така и в интернет, предполагам, по-нататък ще го има този материал. Да знае, че замисляме такъв вариант, есенния салон, който ще подредим, да бъде от 2 части. В едната част да подредим снимките от този пленер и в другата част да подредим други неща, които представляват годишната продукция на този клуб. И с 2 думи още за клуба искам да кажа, че аз наблюдавам дейността на клуба от 4-5 години и с удоволствие забелязвам, че има израстване. За съжаление на този пленер, не знам точно кои са участвали, защото такива са правилата за участието, но до нас не са стигнали хора, за които знам в пленера, в групата на фотографите, че са добри фотографии, но техни снимки не стигнаха до нас. Най-вероятно не са участвали. Много добрите фотографии. Да, което мене ме натъжава. Ангажименти, някои си бяха купили билети много преди пленера за Рокфеста Да, имат си някакви просто бяха се ангажименти, които са ги възпрепятствали да участват. Да. Например, има ли участници или по-скоро членове на този фото-арт клуб от Сливен, естествено, за които да знаете да са продължили професионално да се занимават с фотографии или поне в момента да са на етап учене в за съжаление все още няма, но знае ли човек, дай Боже, може би от тези наши млади членове да излезе един бъдещ много добър фотограф. Какви са така следващите ви амбиции след този пленер? Кое ще е следващото събитие, което ще ви събере на едно място? Следващото събитие е на есен, преди празника на града. Това ще бъде това ще бъде, ние говорим мини пленер, тъй като в фотографските среди такива пленери, те са на национално ниво и са от участници от цяла България. Но такива местни пленери, ние говорим като мини пленери, ще бъдат регионални. Може би Бургас, Ямбол или тук, които са наблизо около Сливен, защото сами виждате, че финансово вече човек после сдържа и трудно и не си поставя някакви много грандиозни програми и намерения. Разбира тъй като и ние нямаме голям награден фонд, въпреки че имаме там някакви средства, с които разполагаме, но докато дойде време за изложба и всички средства отиват за материали, за копиране, за организация. И до награди не се стига. Не, има награди. Не, че няма награди. Има награди, но в повечето случаи са символични. Ние предимно материално награждаваме децата, които участват в нашия конкурс.
така както определи Коста с фотограф с любов и по призвание, дето има една дума, аз съм убедена, че той ще участва в подобни инициативи, без да има някакъв особено богат награден фонд. Аз останах с впечатлението, че искаш нещо да допълниш. Да, иска да допълня, Данчо, с това, че ние имаме потенциал. Говоря от множествено число, защото аз се смятам член на този клуб, независимо, че не ходя редовно на сбирките. Мисля, че имаме потенциал да направим нещо, от което има нужда. Какво е то? Нашия град няма един събран материал, да го наречем условно изложба, с който да пътуваща фотоизложба, която да представя града пред побратимени градове, пред други градове в чужбина. Ние имаме нужда от едно такова разхождане, една така разходка сред всичките наши културно-исторически ценности в града и в региона, да направим снимки и бихме могли заедно да направим един такъв продукт, културен, продаваем, който да бъде така хем представа за нас като град, хем да покаже нашия усталък. Безусловно, имаме една, такъв. как да кажа, фотопрезентация на Сливен. Да. Ами това е хубава идея и се радвам, че тук говорим за нея и огласяваме. При следващата среща на клуба, която е всеки първи четвъртък от месеца, официалната, може да бъде предложено на клуба, т.е. на членовете на клуба и съответно да помислим. Но, ценна е идеята да, и аз искам да споделя един наш проблем, между другото, на клуба. Ние нямаме място, където да се събираме. Тоест, имаме доста техника на събрана, имаме всичко необходимо за едно голямо студио. Се помещаваме по гаражи, по такива места, където първо то си е съществен проблем това, да. И може би това е една от причините. В момента може би отправяте един апел, който има възможност да ви помогне и да ви... Едно студио не иска кой знае какво. Иска една стая да има и течаща вода, едно санитарно помещение. Нищо повече. Оттам нататък всичко е на... Както всичко правим доброволно. Да се промиват старите добри филми, както се казва. За финал на нашия разговор, защото фотографията е едно от нещата, за които определено трябва да има приемственост, каквато липса в Сливен ми се струва качествена. И този въпрос, затова искам да го отправя към Коста, с който, пак ще каже, преподавател на едни ученици, едни там надежди, или как ги наричат всичките учители, ученици, Наистина, има ли там сериозни надежди? Има. И налага ли си тези деца, примерно, някак да ги аргументираш, пък да ги мотивираш да се включат в тези часове, или те си имат някаква тяхна предварителна представа за фотографията и просто си го имат желанието? Аз с децата съм имал взимане-даване само в качеството си на баща. Обаче, когато ми се даде тази възможност, за която специално искам да благодаря на директора на строителната гимназия Александър Борисов, защото той ме покани. Аз в първи момент не знаех какво точно да го направя това нещо, обаче после разбрах, че това е една чудесна възможност да виждаш деца и като им кажеш една насочваща дума и като ги видиш как тези деца се стараят да изпълнят това, което ти им казваш, уж така на шега, уж като... Но те са изпълнителни. И като го направят, и като научат нещо, значи човек, който научава нещо, е чудовищен феномен. Той не е просто благодарен. Той те гледа с такава любов, че ти си готов да кажеш, че нещо трябва цял живот да се прави. Трябва децата да бъдат учени. Трябва да бъдат хванати за ръка и водени. И ми се струва, че нашият клуб има нужда от такова водене. Аз мисля, че ако се намери, Данчо, извинявай, ако се вижда малко по-така назидателно, дори ако щеш, ако се намери един човек, който да ви поеме и да ви дръпне напред, вие за 2-3 години ще направите много повече неща. Вие имате страхотен потенциал. Да не забравяме, че повечето от нас са ангажирани хора. Да, това е основният проблем, че са хора работещи. Аз винаги казвам, когато човек има желание, винаги намира време. Да, време се намира.
Аз много се радвам, защото след тези думи така можем да си мислим, че фотографията в Сливен няма да остане само с фотографи-любители. Тя е жива. Да, тя е жива и след като има кой да учи освен на техника и на фотографски закони и на любов, нещата ще се случват и разделяме се, като ви благодаря за този разговор, се разделяме с очакване за следващия пленер, за следващото фотографско събитие. И ние благодарим за вниманието. Благодаря ви с следващата тема.